Здравейте, вие сте с Морско око и днес ще проследим напредъка по ремонта на ВиК на булевард Княз Борис I. Затворен е участъкът от разклона за квартал Виница до курортен комплекс Константин и Елена. Ремонтът е планиран и представлява втори етап от проекта за воден цикъл на ВиК-Варна. Той включва реконструкция и доизграждане на магистрални водопроводи по трасето Варна Златни пясъци. Не забравяйте да се абонирате за канала на Морско око в YouTube, Facebook и Instagram. Можете да ни подкрепите чрез дарение през Super Thanks или като сканирате QR кода към Револют. Двупосочното движение се извършва по платното в посока Златни пясъци. Не е спряно обслужването на двете автобусни спирки в участъка. Пътниците се качват директно на платното за движение. Ремонтът започна в началото на октомври тази година и трябва да завърши до месец май следващата година. По думи на представители на ВиК-Варна, пътят ще бъде асфалтиран и отворен за движение за следващия летен сезон, независимо от нивото на завършеност на проекта. Надяваме се клипът да ви е харесал. Предложения за нови видеа и публикации можете да оставите в коментарите.